sebi kako sam sa dito sa Ljubljani vozila da treba da vozim u 4 trudnosti. Но пък хубаво, че се образи да се на дилемата. В една такава ситуация гимнастичката трябва да мисли адекватно и да знае какво да прави, кое е най-добре за нея. Да вземе най-бързото решение и то да бъде най-правилно, не винаги е най-лесно. Много рядко самите гимнастички успяват, докато играят, да видят възела, който са бързали. Може би такъв е и примерът от Световната купа в Пезаро с Дина Вериман и нейният възел, който предизвика бурни дебати. Но това вече е в миналото. Наблюдаваме Александра Джурджоколезе от Италия. Още едно момиче с претенции за медали. И не без основание. Пример, че днес се играе трудно.